Яна, ти каква беше като тин? О, много смотана бях. Верно. До един момент, после малко се потаковах. Малко се отчупили. Да. Но... А казах ти пасаж, си вързала. Не смотана, ама... Зубърка ли беше? Не, обаче имах само шестици. Значи ти хем не си учила, хем значи си учих, просто не бях зубърка. Яна, колко е 7 по 8? Сега, по математика... Благодаря. Имаш шестици само? Благодаря. Не, приключих. По математика имам петица. Благодаря на госпожа Михайлова, която беше казала на майка ми, не знам защо го беше казала това, много е мило, беше и казала, още в 4-ти клас, на първата родителска среща. Това, вика, дете ми е много симпатично, но то не разбира от математика. И беше казала, но ми е симпатично и вика, аз ви обещавам, шестици не мога да я пиша, защото тя нищо не е, нали така, но ще завърши с петица. И наистина, аз съм учила математика до 9-ти клас, така в музикалното, така учихме до 9-ти клас. Наистина, тя правеше всичко възможно, аз да имам петица. Дори идвала и ми е казвала кои задачи ще даде на контролната, обаче аз не мога да ги реша. Не, успяваше, дигаше ми на дъската, някакви супер лесни неща ми даваше и в крайна сметка наистина успя да ме избута, за което много и благодаря. Да, обаче, завърши с петица. Стига де! Тя беше казала, че ние сме музиканти, няма нужда. И тя много добре го разбираше, слава Боже. Ти сама си ми казва, че музиката е математика. Музиката наистина е математика, обаче всичките там... Ти сега не се занимаваш с музика, така че... И с математика. Аз им бях обещала, те това ми допуснаха да завърша музикалното училище. Бях им обещала, казах, моля ви се, не мога да си представя в друго училище. Там беше страхотно. И им бях казала, че само да ме оставят да завърша, никога няма да се занимавам с музика. И си удържах. Сцена с моя Даш. Твоя Даш. Това ти е пясък. Пускаш тук как се целувам с други мъже. Да, с нарочно. Да, благодаря. Да, това ми е стъпки в пясъка, това е всъщност първия ми филм. Слави! Чуле? За тебе. Аз за това и сега тук култовото. Велика сцена. Да не ме забравиш. Виж ги очите. Маркира го с един парфюм. Велика сцена. Искаш ли тя, че това е първата сцена в живота, в смисъл, това е първата сцена, която сме заснели в този филм. С кого ти е било най-готино да се целуваш? Аз сега един пикантен въпрос. С кой от партньорите ми? Да, с кой от партньорите ти, с които си играла в театър или в кино, ти е било най-приятно да се целуваш? Аз не съм се целувала с много. До тук двама. Ние май ги изборихме почти всичките. Как са? Театър, чакай малко, в театъра с кой съм се целувала? Не съм гледал всичко там, дето си ги играла в младежки театър. Кой съм се целувала в театъра, бе? Чакай с Иван Бърнев. За двама, значи между Иван и Владо ли е битката в момента? Владо няма как да спечели тази. Тук сега. С Владо съм се целувала веднъж. Това мога да е веднъж, ама да го помниш. Вау. Добре, разбрахме. Не, сега не може. Иван ми е първата целувка на екран. Значи разбрахме, че... аз нацелих точно тази сцена ли? А с мен не си ли се целувала някъде в киното? Слава Богу, не. Не за друго. Много лично щеше да е. На теб съм ти била шамари с такъв кеф. Шамари. Да, значи, в един късометражен филм на Павел Веснаков, такъв шамар му пуках. И защо толкова добре се получи този шамар? Как се казва филма, ако мога да я намеря тази сцена? Филма се казва Парафиненият принц. Тук е. Това на кадан са го... Ти го виждаш, че боли. Как оглавяш, ще го гаден. Да си дойдем на думата. Да си дам на думата. Чакай. Колко се радва.